до сега, като включим и почивката. 25 дни. Такава е разликата между последния официален матч за стария сезон и първия за новия. Първа атака в матча, центриране в наказателното поле, удар с глава и резултат е открит. Страхотно начало на Левски, още не е изминала и една минута. Неистова радост по трибуните. Жуниор Мапуко започва много силно с синята фанелка. На Божидар Митрев в Европа за Левски и Буш гол! 1-0 за Левски, гол майстор Серджио Буш! Едно-две, ако трябва да сме още по-прецизни. Центриране сега на Цветкович. Възможно за Вутов от малък ъгъл и Цветкович вече има подкрепата на Прохаска. Подаване на Прохаска. Буш с глава, рикошет и топката е в мрежата. И да не прави нарушения. Хубаво центриране! 1-0 за Левски, Давид Яблонски. 69-та минута. Началото на сезона. Много хубаво центриране на Роман Прохаска и фантастичен удар от въздуха на Давид Яблонски. Това, което централният отбранител направи, не бе никак лесно. Представянето по Габриел Бертан. Много силен матч за Габриел Бертан. Въпреки пропуските, това е възможно за втори гол. Ето го. Серджио Буш наказа тази грешка на Станислав Антонов за заклонство. Все още извън терена. Обертан стига до топ. Срещу него е Младенов. Обертан задържа. Хубаво подаване на Обертан. Няма засада. Атаката на Левски продължава. Топката е върната назад. Технично изпълнение и гол за сините. 1-0 за Левски в 73-та минута. Жуниор Мапуко, резервата с много технично изпълнение. Изпрати топката във вратата на Благой Максенджиев. Каска. Жуниор Мапуко. Излязва зад централната линия. Няма засада. Мапуко вече в наказателното поле. Жуниор Мапуко 2-0 за Левски. Целува капитанската лента. Божидар Митрев, Жуниор Мапуко. Габриел Бертан, страхотно отиграване, много технично към Жуниор Мапуко, който отново се откъсва. Пак засада няма. Мапуко с възможност за трети гол. Жуниор Мапуко, това е 3-0 хетрик на Жуниор Мапуко. 3-0 за Левски. Константин Папазов трябва да внимава, за да не падне. Когато и двамата се държаха, Ивайло Стоянов обаче се намираше в близо до ситуацията, така че приемаме неговото решение за миродавно и правилно. Жорди Гомес срещу Георги Петков. Точно след половин час игра ще има ли гол за Левски? Да, 1-0 категорично изпълнение на Жорди Гомес. Първи гол за испанеца с синята панелка и Левски излиза напред в резултата. На първото по време носи много опасност пред Георги Петков. Жуниор Мапуко, 2-0 за Левски. Ето как в заключителната част от първото по време сините взимат много важен аванс в резултата. Жорди Гомес. Габриел Бертан няма засада. Гомес ще има и втори гол на испанеца. Тая класика за Левски 3-0. С настоящите предплания. Всичко това на фона на младостта в подкопите на Георги Петков обаче свърши добра работа. 4-0 доведе това за Левски. Серджио Буш.
да ви благодарим за всичко, което сте направили за мене и за този отбор. Док сте ви живи, Левски ще да живи. Завинаги. И само Левски! Але! И само Левски! Але! И само Левски! Але! И само Левски! Обичаме! Разиграха тук гостите си сини от дясно центриране в наказателното поле. Спасяване на Митрев, добавка и пропуск. Панайотов. Има ли засада на Мапуко? Не. Моци го преследва. Мапуко в наказателното поле. Влиза навътре. Мапуко. Намесени на Пластун. Няма нарушение срещу централния нападател. С дълга топка търси Мапуко. Той сваля към Обертан. Топката стигна до французина. Двама срещу него. Успя той да продължи към Мапуко. Жулиор Мапуко в вратарското поле спасяване на Ренатов. Прибореше за топката Дяков. Вандерсон силно си я поведе. Дали ще елиминира Митрев? Не, Митрев излезе и игра като последен в защита. Обаче той игра с ръка. Да видим сега какво ще е действието, решението на Никол. Тук би трябвало да видим червен картон за Божидар Митрев. Ако има игра с ръка на Митрев, разбира се, картона трябва да е червен. Не заиграе с трима централни защитници. Делио Роси. Жорди Гомес. Търси Обертан, а той остана на място Антонио Вутов. Пас към Обертан. Удар на Обертан. Топката минава до десния страничен стълб на вратата на Ренан Дос Сантос. Играч на Левски се изтрополи на терена. С сигурност сините ще искат и да провокират своя съперник, за да изравнят численото съотношение на силите на игрището. Жорди Гомес, 5 човеката, който падна на терена, директен червен картон за Сисиньо. Върна сега към Прокаска. Прокаска отново търси Обертан. Обертан успоредно подаване 1-0 за Левски. Центриране в наказателното поле, това е 1-0 за Левски, отново Давид Яблонски. Обертан, сега пък Обертан е сам срещу Янко Георгиев, 2-0 за Левски. В 89-та минута, казвам ви, това представяне на Габриел Бертан заслужава попадение. Момент, в който феновете на сините ще помнят, да вярвам дълго. И това ще е първият от дългото голове, които Габриел Бертан ще реализира с синия екип. Левски определено се излъчи в тази среда. Габриел Бертан. Сега обаче шанс за Антонио Вутов. Ето в момента, който сините чакаха. Футболиста Ботев Пловдив и той го използва. Забележете, Серджио Пуши човека, който се бе изтеглил в малко по-задна позиция. Дългов удар за Левски. Центриране Емил Михайлов по колепасе. Остана на място и това е гол за Левски в 12-та минута. Давид Яблонски дига победоносно ръце. 1-0 за Левски. Ето го центрирането. Христо Иванов остана на място и Левски повежда с 1-0 в 5-та минута. Давид Яблонски се оформя като голмайстор в този отбор. Пето попадение за него от началото на сезона и голяма се...
съдийски сигнал на Кабаков. Ето го. 7-ма минута. Центриране. Чернялска не особено убедителен. Не можа да боксира топката. И ще има нов корнер този път от другата страна. Дига ръце Чернялскас. Претендира за нарушение. Но такова нямаше. Жорди Гомес отново се подготвя да центрира. До него е Обертан. Центриране на Жорди Гомес. Удар с глава и това е гол! Левски повежда с 1-0 в 8-та минута. Давид Яблонски. Давид Яблонски бележи в началото и какво да направи Чернялска след центрирането на Жорди Гомес. Забележете колко непокрит бе оставен Давид Яблонски. Николай Подуров го остави зад гърба си и с глава. Яблонски беше точен отблизо. Никакви шансове за реакция. Успяха обаче да отнемат футболистите на Стамен Белчев. Пуска авантаж рефера. Центриране. Топката е избита от Иван Горанов. След това удар от воле 1-1. ЦСКА изравнява резултата в 11-та минута. Диаго Родригес. Колко кратка бе синята радост. Добър поглед на Малинов, видя свободния Тяго, който отново шутира и това е гол! 2-1 за ЦСКА. Божидар Митрев бе изненадан от изпълнението на Тяго Родригес, който имаше достатъчно време да обработи топката и да я изпрати неспасяемо за втори път в мрежата на Левски. Цветкович, натиск на Левски. Хубава финта Цветкович. И след това меко центриране, удар, това е 2-2. Левски изравнява резултата, Роман Прокаска в 60-та минута прави 2-2. Че натиска на сините доведе до нужния резултат. Левски изравнява. Роман Прокаска е точен отблизо след хубавото центриране. Левски стига до равенство в този матч. Какво ли още ни очаква до края? Отново цялата атака. Милош Цветкович непокрит от дясно, получи топката, добре залъга, Густаво Кума, финтира го и с много меко центриране намери Роман Прокаска. Той пък изпревари Александър Дилгеров. Викат нещо, кой знае колко позитивно от подобни къси подавани. В централната зона на терена Левскарите. Каврал сега напред към Цветкович. Центрира на Цветкович. Прокаска 1-0 за Левски, 55-та минута. Прокаска се разписва във втори пореден матч по идентичен начин. Или поне беше спряна за момент. Но все пак нападението продължава. Пред наказателното поле на Левски. Удар! И това е гол! Лудогорец, но вече в наказателното поле на Левски се развиват нещата. Шанс за Лудогорец да поведе с 2-0. Успореден пас на голнията. Това е. Сигналът е даден. Жорди Гомес стреля директно. Гол! 1-0 за Левски. Жорди Гомес. Когато не става от игра, става от свободен удар или от статично положение. 38 минута на матча. Жорди Гомес открива резултата. Пътя на Левски. Още веднъж изпълнението на Жорди Гомес. Прекрасно насочи своя удар. Никакъв шанс. Все пак можеше да се опита Диала. Поне да плонжира към него. Нарушение има ли на Иван Горанов? Да. Червен картон ще бъде това. Това ще бъде червен картон за Иван Горанов. Добре, Васил Павелтов открадна. Сега Серджио Буш очива в очите на минути. Може малко по-малко локомотив отбора, който има териториално предимство. Кабрал! Оридио спасява. Буш. Бърсе. Стига до топката Серджио Буш. Сега опитва нещо технично, нещо красиво. Не! На милиметри. Серджио Буш не може да повярва. Видяхте, може би, как се прекръсти част от зрителите, но факт е, Буш не може да повярва. Много красиво иначе отигра положението. Тук адмирации за него. Много трудно беше това, което направи Серджио Буш. Първо успя да надбяга Димитър Безалов. Той даде знак на Мория Диало да се връща на вратата. Буш. И сега Серджио Буш, Габриел Обертан го подкрепя. Буш обаче играе индивидуално, стреля. Диало спасява. Играта е подновена. Милош Цветкович, хубаво подаване на Цветкович. Внимание, това може да бъде гол. Не е спасяване на Аргилашки. Тета топка и отново Кабрал. Центриране на Кабрал, удар с глава. И отново няма гол. Има право Аргилашки да се кара на защитниците пред себе си. На Цветкович предпочете друго. Комбинация с Жорди Гомес. Габриел Обертан. Добра идея на Жорди Гомес. Габриел Обертан, удар на Обертан и поредното спасяване на Прокаска. Давид Яблонски се е включил. Удар от дистанция и това е града. С него
Отново негови удар, ниско по тревата, нямаше много сила, беше насочил изстрела си. Давид Яблонски във ъгъла. Антони Белмонт. Габриел Бертан, центрира на Габриел Бертан, разбира се Георги Аргилашки и топката влиза в неговата врата. Искат игра с ръка, обаче футболистите на Берия, ще видим повторения. Това се случва в добавеното време на срещата. Футболистите на Левски се радват и побеждат с 1-0 в тази минута. Голяма радост за левскарите. Давид Яблонски отново се оказва големия герой за тях със своето 7-о попадение през сезона. 7-ми гол за Давид Яблонски. Да посегне към топката поне, за да бъде тя маркирана. Диан Вълков свърши прекрасно своята работа. Мапуко пресече това подаване. Вутов вече попадна в положение на зада. Сега хубав пас. Прохаска. Възможно за Левски. Спасяване на Антонов. Ще има ли втори шанс? 1-0 за Левски в 33-та минута. Голмайстор Васил Панайотов. Един от най-малко очаквания на засада. Прохаска не бе в така прекрасно подаване на Мапуко към Прохаска. Прохаска върна с пета. Вутов пропусна. Прохаска връща назад. Ще има ли втори гол? Да! Левски повежда с 2-0. Голмайстор, познайте кой? Васил Панайотов. Прохаска. А после Прохаска върна назад към Панайотов. Той без да се колебае от движение. Прати топката в мрежата зад Станислав Антонов. Габриел Бертан. Концентриране. Буксира. Станислав Антонов. Топката попадна в Жуниор Мапуко и в 46-та минута резултатът става 3-0. И пак Горанов. Подавания размениха двамата. Топката все още е в игра. Мапуко 4-0 за Левски. Серджио Буш бележи в 78-та минута. Прохаска срещу Макинджиев. 1-0. Костадинов. Овертан потърси той Жуниор Мапуко. Вратаря, ако няма на собствената му вратаря, има предвид Макинджиев. Ще имаме ли тук красив гол? Да! Хетрик в Благоевград сега. В началото на второто полувреме. Овертан видя Мапуко, излезе да посрещна тази топка Благой Макинджиев. Той няма право да го прави, тъй като имаше двама футболисти в зелен по-близо до футболиста на Левски и така вратата остава опразнена. Горанов отляво ще последва подаване. 3-0 за Левски. Гол майстор Васил Панайотов. Да, протече тази атака. Още веднъж да я видим. Обертан за Горанов. Тук... И докато гледахме повторенията, шансът има на Левски. Резултат е открит. Левски повежда с 1-0 срещу пети гол за румънеца в първа лига. Да видим как се стигна до него. Висока топка. Тя беше избита. След това Емил Мартинов. Ето тук грешката на Омара Буд при изнасянето. Милош Цветкович пресече паса и Роман Прокаска с страхотен извеждащ пас към Серджио Буш. Центриране в наказателното поле на Митрев. Лоши изчистена топка. Възможност за отбора на Слави. Това е гол. Слави изравнява резултата. 1-1. Андрея Христов е точен. Цветкович. Центриране на Милош Цветкович с известна доза шанс. Топката стига до Мапуко. Той стреля 1-0 за Левски. Жуниор Мапуко в 23-та минута открива резултата. Продукт на Академията на сините. Сега обаче проблеми за Дунов при изнасянето на топката и те са много сериозни. 2-0. Йерсон Кабрал успява да отбележи точно в края на първото полувреме в 45-та минута. Изключително груба грешка обаче в защитата на Дунов. Сега хвърля веднага към Жуниор Мапуко. Левски се впуска в контратака. Жуниор Мапуко, добра скорост от страна централния нападател. Мапуко задържа, минава през двама. Сега стреля! Града! Те бяха много близо до това да решат всичко в този матч. Божидар Митрев хвърли към Мапуко. Той овладя на центъра. Пробяга половината терен. Мина през двама. От Дунав стреля. Ще ни пазат гърба на защитата за Жуниор Мапуко. Той е сам срещу Антонов. Защото Жуниор Мапуко успява да открадне тази топка и да подаде към Габриел Бертан, който ще се опита